Здравейте всички! Благодаря, че сте се отзовали на поканата, защото темата е важна. Темата е важна не само за Враца, предвид определени очаквания, които възникват в района с така наречената реиндустриализация или възстановяване на индустриално предприятие в града. Темата е важна, изключително важна за Европа. Трябва да ви кажа, че всъщност Европа е мястото, от което въобще е започнала индустриализацията в света. Винаги Европа е била водеща в новите изобретения, в новите технологии. Имам предвид назад, десетки, повече от 100 години. Това, което е изключително важно, всеки може да го осъзнае и да го усети, е, че висок стандарт на живот имат онези държави, които имат силно развита индустрия. Цяла Западна Европа, Северна Америка, Япония. Развиващите се страни, тези, които са на път вече да изскочат в групата на развитите страни, също благодарение на индустриализация. Трябва да кажем в същото време, че последните, може би, 15 години в Европа въобще не са говорещи за индустриализация. Може би кризата, която твърде дълго продължи, последствията от тази криза, които са за някои от държавите много тежки, най-вече за някои от държавите членки в Южна Европа, накара да се замислим отново, да видим каква е ролята на индустриализацията в Европейския съюз за постигането на целите, които преди малко ги изброи по отношение на Европа 2020. Най-вече да се постигне в Европейския съюз едно уеднаквяване на стандартите на живот. Сега, какъв е дела на индустрията въобще в европейската икономика, в брутния продукт на Европейския съюз? Трябва да кажа, че в момента индустриалните предприятия имат 15% принос в брутния вътрешен продукт на Европейския съюз. Съвсем не е много. Щатите е почти два пъти повече. В развиващите се страни, като Китай, нараства с огромни темпове. Може би заради това, че е малък дела, не се е смятало, че е важно. В областта на индустриалните предприятия в Европейския съюз в момента са заети 34 милиона души. Също не е толкова много, при условие, че населението на Европейския съюз вече е 500 милиона. Махнем деца и тези, които не работят, даже и 50% от тях, виждаме, че отново дела не е толкова голям. Но, от друга страна пък, Европейския съюз си има своите предимства в областта на индустриите. Ние владеем 50% от световните патенти, които са свързани с индустрии. Ние имаме цялата база за преминаване на пътя от патент до реално производство.
извървян път. Да, много е бюрократичен, по-нататък ще ставим на въпрос. Този потенциал е задължително да бъде използван. Този потенциал не само трябва да бъде използван, няма в цялата икономика, няма дял или сектор, който да осигурява по-стабилна перспектива, по-стабилна работна сила, по-стабилни работни места от индустрията. Там, където са другите сектори, свързани с услугите и така нататък. Там, да не навлизам много в цифри, там цари нестабилност. Там са подвластни изключително силно на всякакви колебания в пазарни колебания, нека така да ги кажа. Идеята да се заговори отново за реиндустриализация в Европейския съюз е силно подкрепена от Европейския парламент. Не само силно подкрепена, както знаете, има три такива цели мощни в Европейския съюз, те наречени те три двадесетици, 20% възобновяема енергия, 20% намаляване на емисиите на въглероден диоксид, 20% енергийна ефективност. Ние искахме от Европейския парламент да има и още една двадесетица. Дела на индустрията в брутния вътрешен продукт на Европейския съюз да достигне 20%. Това увеличаване от 15 и нещо е до 20 означава създаване ежегодно поне на 400 000 работни места. Ежегодно. Тоест трябва да се създадат някъде около почти над 4 дори. Над 4 милиона работни места в Европейския съюз. Като това са работни места за високо квалифицирана работна ръка и съответно, когато се прави нещо ново, то ще е и с по най-съвременни технологии, нека така да кажа. За съжаление, не са възприе тази идея и си останаха само трите двадесетици. Сега обаче, комисията излиза постоянно с съобщение по отношение на реиндустриализацията. Трябва да отбележим това, че има един много деен комисар в областта на тази реиндустриализация. В крайна сметка, да, всичко зависи от човека и от това, доколко ще е настоятелен да прокарва идеите. Стигна се до там, че има отделно, ще има отделно разработена стратегия за реиндустриализация на Европа. Стратегията ще се нарича RISE, което знае английски, ще му е лесно, като ръст, като възстановяване, но в същото време абревиатурата означава реиндустриализация. Така че аз ще поговоря малко по отношение на тази стратегия, тъй като основните документи вече са излезнали от страна на комисията. На какво ще се основава така наречената трета индустриална революция в някакъв тръгне в Европейския съюз, ще стане световна. И има няколко технологии в света в момента, които могат да дадат началото на такава индустриална революция. И това са, на първо място, разбира се, екологични технологии. Това е
енергията на първо място, без енергия просто няма да има никакво развитие. Екологично чистия транспорт, който ще предизвика буквална революция в транспорта. Не казвам, че ще забравим за двигателя с вътрешно горене, но постепенно този двигател ще има помощни функции на някакви други двигатели. Нови материали, най-вече свързани с сектора на нанотехнологии. Нови материали, които са буквално с революционно значение за решаване на съществуващи проблеми. Тото е техник тук, проблема с триенето, например. Ето в продължение на векове са борени с какво ли не, с какви ли не вещества да се смазват и така нататък, да не се износват деталите. Този въпрос има и кардинално решение в момента с нанотехнологии. И разбира се, сектора с информационно, компютърни, информация, комуникации. Този сектор бележи абсолютно така неизмерим ръст. Днеска го сметнате и кажете, че има ръст 20%, ако утре някой го измери, вече ще бъдат над 20%. Този сектор носи в себе си огромен потенциал и това трябва, разбира се, да се използва. Така. В тази стратегия за реиндустриализация са набелязани шест приоритетни насоки за действие в Европейския съюз. Не става в нито една от държавите членки нищо още не е приложено, имайте предвид. Така че, когато се разработва една такава стратегия, се опитва да се види какво в държавите членки работи, има го, и то да се приложи, да се издигне на европейско ниво, за да може да бъде приложено и в другите държави членки. Значи тези шест приоритетни насоки са на първо място усъвършенстване на производствените технологии. Не случайно говорех за комуникации и компютърни системи. Главни базови технологии. Пак не случайно говорех, че има съществуващи неща, които са основа, която трябва да послужи за по-нататъчно развитие. Продукти на биологична основа. Стане ясно защо. Устойчива строителна политика. Тук са включени и индустрията, и ресурсите, и отпадъците, екологично чистите превозни средства и по отношение на енергетиката, не трябва нито за момент да забравяме, по отношение на енергетиката, това са интелигентните енергийни мрежи. Сега няма смисъл да се навлиза във всичко, така че си поставям за цел да ви така една по-обща картина, да ви дам на това, което ще представлява тази нова стратегия за реиндустриализация на Европа. Ще видите как се преплитат с множество други програми, което е проблем за Европейския съюз. Тази стратегия ще лежи върху 4 стълба. После ще ги разгледам един по един, защото са важни. Значи, на първо място са без съмнение иновациите. Ако ще говорим за реиндустриализация, да възстановим това, което е било преди 50-60 години,
То сега в момента е неконкурентоспособно и абсолютно безмислено упражнение. Мога да кажем, че още от сега сме потънали. Тоест, трябва специална среда за стимулиране на иновация. Другото е пазар. Нито едно предприятие не може да съществува само за себе си. Да произвежда нещо, за да се го излапва то. Или там хората, които са около него, или региона, или държава. Живеем в съвсем друг свят. Глобален, не случайно става на въпрос, и участваме в един глобален пазар. Този глобален пазар ще съществува този, който е конкурентоспособен. Но ние имаме вътрешен пазар в Европейския съюз, който е огромен, но в момента е фрагментиран на 28 парчета, колко са страните членки в момента. Този пазар трябва да се обедини и да функционира като един. Тогава това, което ние произвеждаме и се чудим, или имаме възможност да го произвеждаме конкурентоспособно, но не можем да му намерим пазар навън, със сигурност ще се намерят ниши в самия Европейски съюз. Другото е достъпа до финансиране. Особено сега по време на кризата, това така с изключително изпъкна ярко. Голяма част от бизнеса намали своето производство, съкратиха работници, затвориха се цели предприятия, аз бих казал в някои от държавите, пак в Южна Европа, и цели сектори. И основната причина е за това, че не можаха да намерят подходящо финансиране. Знаете, държавите с големите дългове и когато трябва да си търсят финансов ресурс навън да го купят, им го предлагаха на такава цена, че беше абсолютно невъзвръщаемо. Или продукцията, която ще продават, става неконкурентоспособна. За съжаление, в бизнеса и в пазарната икономика е така. И на трето, на четвърто място, четвъртия стълб, както във всяка една бих казал, стратегия във всеки един сектор, не само в областта на индустриализацията, това е човешкия капитал. Нека сега се спра на някои по-характерни моменти от тези стълбове, защото те ще определят и действията по-нататък и в държавите членки, т.е. ще засегнат конкретно и нашата държава, нашите региони, напълно възможно и врачанския регион. Като говорихме за пазарите, значи до 2020 година световният пазар се очаква да удвои своя размер. Казвам го това, за да се знае, че не само ние искаме да участваме в този световен пазар, а и всички други страни. Всяка страна си има някакво преимущество, което дава конкурентоспособност на някакъв сектор, на някакво производство, на някакъв продукт. За да може Европа да участва в този пазар ефективно, ние трябва да имаме първо продукти, които да са екологични. Търсенето на екологични продукти в целия свят ще расте
може би и с по-големи темпове, отколкото очакваните вградно увеличаване на, на тази търговия. Очевидно е, че трябва да има много сериозно развитие на всички екологични технологии в всяка сфера. Започвайки от храната, нещо, което неминуемо ежедневно понякога, което го ползваме, и завършвайки с това, което го ползваме, но не го усещаме, с енергия. Целият спектър ще трябва да се екологизира. Стандарта, ръста на стандарт на живот е непосредствено свързан с използване на екологично чисти продукти. Не само храна, въобще. Така че в този сектор ще трябва много сериозно да се работи. Говорихме за така наречените главни базови технологии. Има в някакво разпределение, което не е изпустено, не е някой да го е задал. Така се е получило. Разпределение в регионите в света, където могат определени технологии да имат конкурентоспособност. Било то заради това, че наблизо са ресурсите, които използват. Енергийни или суровинни, било то заради това, че околната среда спомага за правене на този бизнес. Европа си има своите преимущества и тя ще има няколко базови технологии, които ще се развиват. За тези базови технологии в момента има пазари. Имаме огромни ниши, конкурентоспособни сме, но нека да кажа, дишаме на врата. Примери колкото искате. Един пример ще ви дам. С разпространението на телефоните и литиево-ионните батерии, знаете, че един телефон без батерията е нищо, както даже батерията е основно най-скъпо струващото нещо в него. Патента и първото производство на тези батерии беше в Европейския съюз. И докато ние да наладим с нашата бюрократична организация, докато ние да наладим каквото и да било производство, вече в Китай, в Южна Корея и там, където са тигрите, започнаха производство и в Европа в момента не се произвежда нито една. Даже в гараж няма да се произвежда такива батерии. Огромен пазар, милиарден пазар. Ще мина на другите. Нека да ви остане примера, да знаете, че не са толкова лесни нещата. Биологични продукти или продукти на биологична основа. В момента този пазар не е голям. Съвсем някакви проценти от брутния вътрешен продукт в световен мащаб се измерва все още в милиарди евро, десетки. И Европа с наличието на своите патенти, с наличието на базата, която има, на добрата регулация, която има, има и преимуществото да поведе в този сектор. Ще го направим ли? Правим ли достатъчно да се развива
този сектор. Да навлезе в, в фази, когато ще завзема все по-големи пространства. Първо в самия Европейски съюз, после в света. За сега не се вижда това да се прави. Затова трябва да се изкара като цел, да се поставят конкретни цели, да се изискват от държавите членки да работят много раз.